Прав ли е господин Костадинов, като нарича ваксините експериментална течност? Разбира се, Костадин Костадинов винаги е прав. Вие също сте наричали ваксините експериментална течност? Това е абсолютно така. Те научно, честно и погледнато научно не отговарят на определението за ваксини. В момента говорим за един чудовищен социално-инженерен експеримент, който здравето на народа е заложено на карта в една социално-инженерна геополитическа игра. Това е лично моето мнение, но и мнението и на парламентарна. Вие бихте ли си поставили експериментална течност? Докато съм жив, не. Както каза доцент Мангаров, докато нямам опрен пистолет в челото, няма да се ваксинирам. За всички ваксини, които са произведени в последното десетилетие, които не са минали дълъг процес на преработка, очевидно не бих препоръчал на никой да се слага, но това пак казвам е негово лично решение. Ако вие казвате, че до края на живота си не бихте си сложили ваксина, ако казвате, че и Янсен е такава ваксина, а самия вие имате сертификат, в който пише, че на 19 август сте си поставили ваксина Янсен, какво означава това? Това означава, че мога да избирам за себе си и не мога да препоръчвам никому ничий избор. Сега може ли да уточним, ваксиниран ли сте или никога в живота си не бихте си сложили такава течност? Както ви казах вече и ви повтарям за втори път, личният ми здравен статус не е нещо, което бих обсъждал по телевизията, дори с журналистка от BTV. Благодаря. Господин Дренчев, когато обаче отправяте послания към обществото да не си поставяте експериментални течности. Започнахме с това, че а вие самият имате сертификат. Обърнете се към нашия пиар. Вие имате сертификат, господин Дренчев. Секретарят на парламентарната група на Възраждане Николай Дренчев е ваксиниран. И след като си е поставил ваксината обаче, той продължава публично да говори срещу ваксините. От проверка на източници на BTV става ясно, че всъщност не само Дренчев, а една трета от депутатите на Възраждане не просто имат зелен сертификат, а са ваксинирани. Господин Дренчев, вие ми казахте, че никога през живота си не бихте се ваксинирали. Така е наистина. Съжалявам за това, което съм направил, няма да го повторя. Съжалявате, че ме излъгахте? Или съжалявате, че сте си сложили ваксини? Съжалявам, че съм се ваксинирал. Аз не считам, че имам зелен сертификат, защото знам, че той в рамките на 2 месеца за хората, които са избрали Янсен, ще изтече. За другите ще изтече след 3 месеца. И аз не знам вие защо кога сте ваксиниран. Защо се опитахте да скриете информацията за това, че сте ваксиниран? Аз ви казах, това е личен избор на всеки. Аз считам, че никой не би трябвало да коментира по този начин. Николай Дренчев е плътно до лидера си Костадин Костадинов на брифинг в парламента на 5 януари, в който разясняват, че ваксините не предпазват. В същото време той е ваксиниран, а оказва се и членове на семейството му. Защо се ваксинира? Основно за да предпазя близките си към онзи момент от време, тъй като родителите ми са възрастни, те също са ваксинирани. Аз ви разбирам само, че когато вие сте се ваксинирали, Възраждане продължаваха да наричат ваксините експериментална течност. А вие ми казвате, че за ваша сигурност и за сигурността на близките ви сте го направили. По-скоро за спокойствието на моите близки, защото виждах, че те се притесняват от това, че общуват с един човек, който като мене се среща с хиляди хора всеки ден от цялата страна. Виждате ли конфликт в поведението си в личен план и с публичното си поведение? Не, в никакъв случай. Аз във всеки един момент говоря това, което мисля.